И здравейте хора, аз съм Момчил и днес ще играем Grow a Garden. Една от най-известните игри в света, да не казвам и най-известната, която е стигала 21 милиона активни играчи, никой не се лъжа, и 25 билиона визита. Буквално някъде, ако Земята има някъде 8 билиона играча, това са все едно 4 повече човека от Земята, да. Добре, няма как да не я пробваме, защото това е най-известната игра и затова ще я пробваме сега. Това е най-слабия ми акаунт, защото няма според вас как да не игра най-известната игра в света, бе. И там е най-лошия акаунт. Най-добрият ми е телефона и там съм... бих казал, че съм добър. Добър съм. Мога съм малко по-добър, ама не съм... Не бих казал, че съм про, но не бих казал, че съм и добър. Бих казал, съм някъде между тях. И това е най-лошия ми акаунт. Имам тук манго, строуберита, корнове, цареви са бамбута и кактус. И тук имам 2 кучета и 1 зайче. Добре. Сега нека да започваме. Да видим какво има в 5 екшопа. Така, сега има 3 кома, нека няколко, но след 5 минути ще има такова. Ще има нов. Добре, нека видим какво има в гиршопа. До след 2 секунди. Локално да идъквам в това време ли точно. Добре, няма го дали... Добре, няма нищо. Я имаме си чопа. Така, мога да ви покажа в, накажем, някой шорт как ми изглежда градината, ама там няма да говоря, само това ще кажа. Добре, сега купихме попкини, буквално имаме 6000, буквално имах, не си спомнях, някъде 250 хиляди, ако не се лъжа, ама аз ги исках, или 350 хиляди и аз ги похвачих за мангота. Не за манготата, за Goodly Springer, защото новия евент е Beanstalk евента. Този човек, сега ще го обясня. Ето този човек, ето тук ни пита какви плантове иска. Например, сега иска vegetable, иска зеленчуци. И ще получите безплатно, дори да сте нови, ще получите ето това Garden Glide. Като го ползвате, ето тук има храни, козметици, колко са рядкостите, животни, плантове, вече има и ачивменти, има дейли квестове, които буквално са от Gear Shop-а, само че просто ги владели тук, и плеер, който буквално това е левела на Гардена. Добре. Буквално между сме в богат сервер, ние буквално имаме само 6704 шекала. Той има 999 билиона, 1000 билиона, 3100 билиона и 263 хиляди билиона. Няма да ги питаме за нещо, просто ще играем нормално играта. То доста развито ми изглежда, ама няма да лъжа, моето ме изглежда по-добре. Не знам, че имам буквално керат и тъй го слагаме тук. Добре, слагаме попкините. И сега ще обясня как започваме играта. Значи, пада ни се градинка, която и да е 6. Не знам, има максът е 5, ама има 6 гради. Защото като са 4 човека и като 2 човека са там, има малък шанс и двата човека да дойдат в играта, затова макса са 5. Започвайте така играта. Отидеш в C-Shop, питаш този човек за сидовете. Не така мисля така. Добре. Ама защото сайка ми изваде толкова. Значи купувате 2 керата. И слагате ги в градината си, после ги продавате при този човек е тук. Така. Сега, после отивате пак там, ще имате някъде, не знам колко ще предпочитам, но има и шанс да имате 50 шекала. Ако ги имате, отивате и купувате, аз бих купил 5 керата, дори да имате по-малко от 50, пак купувате керата. Защото строуберито трябва да изчакате докато порасва и не порасва толкова бавно,
Ама трябва да изчекате отколкото керата, защото керата е най-бързия плант, който расте. Така, да. И купувате, да кажем, ако имате 50 шекала, купувате 5, продавате и даже има шанс да стигнете до 100 шекали, бих казал аз. Аз бих казал да купите едно строубери, само едно, и керати. Ма както ви искате, вие си го правете. А все пак аз не ви определям как се играе. Буквално казвам, може би най-добрия начин. Така. Блуберите аз не ги харесвам толкова много, защото просто не са толкова добър. Може да ги прескочите, ако искате, и да отидете на оранж тулепите. Оранж тулепите идват по няколко, не знам колко точно най-малко може да се пускат. Ама сега са 22. И струват само 600 и като ги купите и продадете, буквално получавате повече пари, отколкото сте ги купили. И така, после на томейто отивате и аз бих казал корно да го прескочите, просто да имате все едно като да почнете така и да отидете някъде на бамбут. Бамбут е много добро ако си като си нов. Колко на тъ, аз бих казал да не го купувате, защото аз съм го купувал. И мина доста време за растене. И струва доста малко неговия base value. Тъй че аз бих казал да го прескочите. И да имате бамбу. Така, може да купите драконов плод е добър и манго. Както се не бих казал колко пък ще е добър, ама и така. И сега тук стигаме на дивановете. В третото най-добра рядко за в играта след призматика и изчакайте само малко. Не мога да произнеса точно как се каже тази мутация. Сега ще видим. Така. Между другото има 173 плантове в играта. Аз не мога да видя рядкостта, не знам защо. Призматик си това са това и това тази мутация се казва Transcended, ако не се лъжа. И между другото, като се отключили някой, например, ще опитам, ще ви покажа, например, на мангото. Тук ви показват трейтовете на ония човек, който ви показах по-рано. Например, той нали искаше зеленчуци. Това са трейтовете на мангото. Той е лудио дърво, лифи, не знам какво да чая, слуит е сладко, фрут е плод и тропикъл, тропическо. И тук буквално пише статовете. Рядкостта му е mythical, най-мал average growth time най-много от порастването са 22 минути и 47 секунди. Harvest type му е multi няколко пъти. Може да се вземе от C-чопа и още може да се вземе. Моя най-голям, тук пише 40 кг, ама тук да знаете, тук показва само след когато книгата е излязла. Иначе може да сте имали, да кажем, някоя са 70 кг, само че няма да ви излезе, ако не е през това. И тук пише 40 кг, тук най-скъпата, която съм имал и най-добрата мутация е Уистрък. И така, да. Тук ви показва какви са нещата, които може да дадете на човека от по-рано. Например, той иска прикли плансове, които са приклита и търсите, например, тези, които сте отключили, кой от ретовете пише прикли. И така е, да. Бих казал, че и така. И после стигате до пак се вършим на девайновете. Грейпа май расте доста бавно, не толкова бавно. Мъшрумите се взимат само от един път. Пораснателите, те пораснат, взимаш ги, после не мога да ги вземеш. Само, че те май се стекват някъде на поне 20 в стоки, струват само 100 000. Да, само 100 000 за девайн. Буквално. Така, отиваме на пепъра. Пепъра е добър, ама аз бих казал, че какаото е доста добро, което може да струва само 2 милиона и 500 хиляди, само че то дърво то дърво и много добро бих казал. Бишока струва само 10 милиона призматике. Не знам как струва само 10 милиона, аз бих казал, че е по-добър от Ембър Лилито. Ембър Лилито е цвете и струва 15 милиона. Добре, изчакайте за малко, само да видя едно нещо. Добре, видях това нещо. Не знам защо Ембър Лилито е по-скъп от Бисток, бих казал, че Бисток е по-добър. Ембър Лилито е също, може да взимаш, като го вземеш, после не можеш да го вземеш.
Не е така. Това е цвете, където просто расте слагате го, то расте и пораства само едно. Вземете ли го, то расте още едно и така само по едно расте. А бинстока просто е едно, буквално е грах. И така, отиваме на Sugar Apple-ката. Тя струва май 20 милиона или 25, не знам. Това е сладка ябълка, буквално дърво, расте дърво, което дава ябълки и ти ги продаваш и това е буквално. Burning Butter не знаех, между другото, но също е цвете. И струва 40 милиона. И то май по някъде от 1-2 стават, порастват, нали, и май 2 се, нали, растат, вземеш ги, те после растат още 2. Така, добре. Отиваме на Jumpy икона, където струва 55 милиона, Prismatic също, прави дърво и е мултихарвест пак. Пак мога да вземеш няколко пъти, не само за един път. Elder Strawberry пак е мултихарвест, струва 70 милиона. 70 милиона, да, много скъпо бих казал. Само, че много трудно да го вземеш, много е рядко. И така, да. Elder Strawberry. И отиваме на най-новия сит, който буквално добавиха в миналата седмица в събота, защото всяка седмица в събота има Admin Abuse. Какво означава това? Джандел, който е създател на Grow a Garden, пуска няколко евента. Понякога пуска буквално нека целия шоп, сичоп. Понякога, например, по-миналата седмица не беше пускал Elder Strawberry, той тогава беше в играта. И така, Романеско, не знам дали така се произнася. Това е най-новия сит, който не съм сигурен колко струва, защото не съм видял някой да го има. Ама предполагам 85 милиона, 80 милиона, макс да е 90, което ще бъде доста скъпо само за едно такова семе. Ама като си развит, това ще е буквално нищо за тебе. И така, да. И това е като цяло Grow a Garden. Grow a Garden сега, между другото, като дават, например, този какво иска. Например, той иска още вече и като ги дадеш вече зеленчуци, B-стока става по-голям. Например, те сегнат 900 точки. Сега как работи това? Например, common айтемите, например, като ягодата и керат и моркова, дават само една точка. Например, са зеленчуци. Например, са, нали така. Така. Uncommon са 2 точки, Rare са 3 точки, Legendary са 4 точки, Mythical са 5 точки, Дивановете са 6 точки и Призматика са 7 точки. Трансейдът редкостта, най-добрата редкост, нали, в играта. Има само един такъв план и това е Bone Boss. Той буквално беше безплатен за взимане в Prehistoric Event. Аз тогава играех и тогава го взех. Джандел каза, че това е по-добър даже от Candy Blossom, което Candy Blossom е от Easter Event, който тогава не съм играл. Ама тогава не мога да кажа много за Easter Event, защото не съм играл там и не мога да обясня защо за него. Само, че Bone Boss го имам, той беше безплатен и аз го имам. Само, че на този аккаунт, защото не съм го играл, го нямам. И ето защо го нямам. Така, сега се върнем на Beanstalk. Като това стигне 900 точки, не знам нали на тренесе да се бори, ама той ще е 8 точки. Така, това ако стигне 900 точки. Тук ще бъде доста трудно да го вземете сами да стигнете. Тъй, че трябва да сте като отбор тук в този сервер. 5 човека не много. Ако нали слагате на Beanstalk, той ще порасне. И ако участвате, ще има награди по Beanstalk. Наградите са едно, нали, Beanstalk. Ето го Beanstalk сега. Ето го, те буквално е, нали, така. И това е. И ако участвате в евента, ще има ни светло-зелени неща по него. И вие като ги видите, ги взимате. Там ще излиза един бутон. Задържате го
и получават релан. Моля реклаймери, които реклаймерите, ако, например, искаш да върнеш някоя семе от своето, например, аз имам Sugar Apple и аз искам да имам семето Sugar Apple, например, ползвам реклаймер и той ми дава Sugar Apple. Ама семето, нали? После пак много прасни така. Например, май съм виждал seed пакове, които дават семена. Нали, те имат някакви рядкости, еди кое си колко процента. Има яйце, което дава животни. Може да дава, ако не се лъжи, може да дава и едно нещо, което не знам как му беше името. Само, че, например, сега отивам в гардена ми. И ако това е нещо, и ако го сложа, например, те имат три такива рядкости, ако не се лъжа. Silver, Gold и Rainbow. И те май са до 1 до 2 часа. Ако го сложите, например, на мангото си. Например, Rainbow е много рядко го получиш. Rainbow май се взимаше само ако просто едно слагаш на бонбоса ми си, нали, да расте и имаш един шанс докато расте да получи Rainbow. Май като расте бонбоса ме като е готов, самия бонбоса, нали, който да го вземете да се продава, вече май няма никакъв шанс да го вземете. Вземете Rainbow. И го слагате така и ако, например, имате Rainbow, това нещо и го сложите, например, на манго, да го сложим, има по-голям шанс да има Rainbow на някое моето манго. Същото е с и голда. Голда е, само че голда е малко по-нерядко от Rainbow да се получи. После като то порасте на пълна, като например ми порасте на пълно мангото, после мога да го взема. И така. А Silver Mutation е буквално същото, само че пак по-нерядко и така. Разбрахте ме. И като се качиш горе, сега не мога да покажа точно, защото просто не мога да покажа. Има едни облаци. Там има един човек, който ще го питате да ви покажа шопа. Вие за първи път, ако сте използвате, нали, ще ви покажа само Seed шопа. Само Seed пака. И вие го купувате, струва 1 милион и 500 хиляди. И така. Да, и като помагате на Beanstalk да расте, ще ви се отключат повече награди, които могат да купувате с пари, с шекали. И това, да. И там между друго, виждате тези кръгли неща тук. Значи, като Beanstalk порасне, те неща, това са портали. За да може да се качиш най-отгоре, нали, на облаците, където е ония човек. И вие ще ви иска някъде ще иска май да имате 5 пъти сте помагали, нали, на Beanstalk да порасне или 6. И като станете между друго нагоре, там има и едно. Аз сега ще отида на гардата ми, за да ви покажа. Като отидете, ето тук, който сега тук показва моето име, нали, в играта, Мобчо 1469. Нали, отивате тук фен скинове. Тук има луден на дърва, буквално безплатно. Буквално, вие като започнете грова гарена, си го имате. Picket Fence, Golden Fence, Bean Fence и Silver Fence. Bean Fence, като се качите там на облаците, там го има. Само, че вие трябва да помагате май 9 или 8 пъти. Beanstalk да просто, за да може да го вземете. И да, това е. И като цяло, ето това е Safe Slot. Аз нямам. Аз нямам, да. Дали те ще имате тук? Защото странно, къде е моя Safe Slot? Да не го нямам, защото нямам милион идеи да знам. И така. Не знам, защо нямам Safe Slot. Safe Slot-овете са все едно, ако твоята градина е пълна и нямаш място. Например, ще имаш най-новия призматик. И си чуеш, къде го сложа? Ето, цялата ми градина с хубави неща, не искам да ги махам. Просто отиваш в Safe Slot-а, то струва един Safe Slot, ти буквално може да има само две градини. И един Safe Slot струва 25 билиона, не милиона, билиона. И не знам колко Robux струва, 400 или 500. Май беше 400. И с този Safe Slot, просто, например, като Bonbosum. Bonbosum е най-добрия плант в цялата игра. Тъй че аз бих казал, например, ако имате Bonbos и чуете къде го сложите, ако градината ви е пълна, например,
когато дойде сейф слота, купувате сейф слот и го слагате там. И аз моята градина е седно, нали, както ви обясних. Например, тя е пълна с неща. Буквално е пълна само с призматици и девайнове. Май само 2 девайна. И, например, някакви лоши неща само заради този евент тук и после ще ги махна. А други ми сейф, защото има само един бонбосово дърво. Опитах се да имам и в този ти можеш да вземеш не знам колко. Не знам колко е макса, то може би да няма и макс. Само че ако играеш всеки ден буквално, аз си мислех, че само един се взима. И затова. Вие вижте тук, даже тук имам едно силвър манго. Сега ще го взема, изчакайте. Офаре бе. Ето го. Wet Silver Mango. Струва 12 кг. Ето така изглежда. И сега ще отида в селшопа да видя колко струва. Да видим колко струва. 58 000 струва. Сега имам 65 000. Браво на мене. Имам 65 395. Сега за какво говорих аз? И може да вземеш няколко бонбоса, ама аз се опитах да взема втората, ама бях близко да взема. И не успях, само че не менят, поне имам един. Някои даже хора нямат. И така, да. И това е Grow a Garden, ще направя шорт, където покажем цялата ми градина Garden Tour. Нали знаете рум-туровете? Това ще бъде Garden Tour. И ще ви покажа всички. Между другото, но аз съм голям късметлия, защото ако искате в FIFA видео, ще направя и ще ви покажа какви карти имам. Какви карти са ми падали пакетчета и какви животни имам. Само ще ви кажа едно нещо. Даже две неща. В другия ми акаунт на телефона ми имам Corrupted Kitsune, който беше 1% шанс да го вземеш от шанса. И аз между другото дори не ми се падна на мене. Аз имах, чуйте ме, аз малко съм зле. Някои от моите приятели ще кажат, моя първи Divine Pet е T-Rex. Да, аз съм имал T-Rex на Prehistoric евента, да. И така. И само, че T-Rex не ми е първия Divine Pet. Първият ми Divine Pet беше как беше името? Fennec Fox съм. Fennec Fox беше първият Divine Pet. И аз между другото ще да го загубя по много тъп начин. Аз съм го загубил. Само, че ако имате ракун, аз нямам, ако някой искате да смене, да ми каже. Така, ако имате ракун, нали, някои хора, например, не са такива толкова добри, първо да си махат всички неща в градията и да стават само това, което е най-доброто им. И те, например, ще имат, да кажем, домат. Не знам защо да има домат, ама, например, да има домат. И ракунът ти вместо да вземем, да кажем, Prismatic Ember или Beanstalk, Sugar Apple, тя просто може да вземе домат. Да, тя може да вземе домат. И даже някой пъти фейлва да вземе, защото не е гарантирано тя да вземе нещо. Не е гарантирано ракуна да вземе нещо. И така, И аз затова малко, само е много як, защото имам Corrupted Kitsune. Аз дадох моя T-Rex, който имаше мутация, която можеше да я вземеш безплатно. И аз дадох за Corrupted Kitsune, защото Corrupted Kitsune е Prismatic 5. Буквално втория Prismatic 5 в играта преди беше буквално нормалното Kitsune. Има да видна Corrupted Kitsune и Kitsune. И сега между другото има много странен начин. Имаше Corrupted Mutation. Те също може да го вземеш в играта, ама не беше гарантирано да го вземеш. Там ще ти трябват едни точки. И като го имаш, и като го сложиш на Corrupted Kitsune, името ще бъде Corrupted Kitsune, буквално, да. И ако сложите Corrupted Mutation на нормално Kitsune, ще стане едно Corrupted Kitsune. Това ще му е името, само че няма да прави това, което прави Corrupted Kitsune. И така, малко странно, нали? И аз така бих казал. И така, между другото, сега тук има за 5, това е 5 мутейшена. Тук трябва да имаш, ако имаш животно, което е на 50 години поне, много също тук. И тук са мутациите. Най-нарядкото е Shiny, най-рядкото е Accended. Само че Accended или Radiant, не си май беше Accended,
акцентите трябва да си в 6 часа в играта, да се трябва да си АФК, седно, трябва да си 6 часа, например да правиш нещо, за да получиш буквално най-добрата мутация в играта, която е Downbound и тя буквално ти се взима само от Admin Abuse тази евент, ако не се лъжа. И не знам защо, ама Джан да го направил така, трябва да си с 3 други твои приятеля и да имате Sunflower. Да имате слънчоглед. И трябва да отидете в... Значи, изчакайте малко. И тук отива Джандел, скинете така легнал и отива нагоре. И като отива нагоре той е легнал и май е малък шанса, не е гарантиран шанса, ако твоите приятели имат Sunflower 4, имате да отидете тук, не е гарантиран шанса. И буквално Downbound може да се вземе само на Sunflower. Което за мен е малумно, защото защо да го направите така? Може да го направите рядко, много рядко да се падат, нали, на зеленчуците, плодовете цветят и там нататък. Е така да го направите, как, например като Cloud Touch. И така. И за мен това е не толкова добро и за това. Тъй, че ако получите Accent Mutation, пожелавам ви късмет да бъдете 6 часа в Grova Garden. А вие трябва да ядете, да ходите до туалетна, да пиете вода, например да излизате навънка на чист въздух и така. Тук са яйцата, кома нега, не е нерядкото, коман самарега, буквално кома самарег. Кучето ми направи такова. Това е рер самарега и така. И между другото има нещо много странно. Рер самарега е по-нерядко. Вижте, че с рера рядкост, а Mythical Egg е с Mythical рядкост, буквално в името, нали. И така, и също с Rare Samaraga. Само, че Rare Samaraga струва 25 милиона, а Mythical Egg струваше 8 милиона буквално. И ето, значи аз имам Red Fox, това струва 119 Robux и струва 8 милиона. Сега, така, Grey Mouse, Squirrel и Brown Mouse. Grey Mouse за 36% да го получиш. 27% да получиш Squirrel и Brown Mouse 27%. Red Giant Ant е 8,5% и Red Fox е 1,5%. Аз между другото, но пак това не ми се е падало. Аз бях да трейдам с него и го получих. Не просто няма да кажем за какво, защото няма смисъл първо да го кажем. Видеото ще стане доста дълго. Ще стане 35 минути, кажем, защото сега е 28 минутно. Така, Paradise сега е бъгега, буквално са... Пак е Paradise мега е... нали... Mythical и бъгега... Така, и двете струват 50 милиона. Така, Mimic Octopus буквално не знам, че ама е Mythical, а Red Fox е Divine, като буквално... Не знам, че е така. Само, че Mimic бих казал, че е по-добро. Защото ако имате, да кажем, Red Fox. Например, те какво прави Mimic? Всеки 15 секунди копира животно от твоята градина. Сега кажем, имате само Red Fox и Mimic. Буквално той ще ходи всеки 15 секунди до някоя градина. И да, така е. На Бъгега има Dragonfly. Dragonfly какво прави? Dragonfly е на 1% да вем 5 пак. Dragonfly всеки 5 минути е гарантирано да получат някои от твоите плодове, зеленчуци, цвете и така нататък, да получат Gold Mutation. Gold Mutation, нали, се взима само от като расте плода. Като напълно порасте, не мога да го вземете повече. Така, между другото сега ще кажете, за Rainbow, сега ще ви кажа. Като цитите, тук, на Gear Shop буквално е, после ще обясня. Ще обяснявам бързо, защото видеото става доста бързо. Така, отидете при Cosmetic Shop, ама не при козметиците, като питате, например, Исаак, така се казва той, например, тук като отидете, тук може да кратата семена, например, тук стои се тъгъл, иска кактус, семена бамбу и да получите манго. Аз, например, имам манго 50 000 и да имате кактус. Аз имам кактус, имам бамбу, аз имам всички неща. Това мога да си го направя, ама не искам сега. Така. И тук мога крафтвате си две, само че не е тук. Сега, ако отидете ето тук, тук пак има някакви неща. Може би ще направя и още едно видео на Grova Garden, защото има много неща в тази игра. Така, сега, ето, чакай, Ant-Big между другото, ако не сте играли на B евента, което аз тогава май започнах да играя,
няма как да го вземете. Аз, например, имах няколко точки, само че вече в истинския ми акаунт не мога да взема вече антиекс, което много ме е яд. И, например, е тук 55% за... И тук буквално са само пчели. На мен е монта и сега така бътърфлая. Бътърфлая, не знам на колко време, защото аз това го нямам и буквално нямам и Dragonfly. Само че просто гледам ютубъри. Препоръчвам ви да гледам Виндули и Еню, защото просто те правят много яки видеа за мене. Например, аз така много добре се научих да играя Grow a Garden и така. И с помощ от приятели. Така, Butterfly не знам на колко време и не знам дали е гарантирано, дали ще получиш Rainbow Mutation. И тук диско бил буквално, диско бил на 0,25%. Ох, само че това не е най-рядкото животно в играта. Кицунето не е най-рядкото, защото той се получаваше от яйцето, което се казваше Зенек, което се получаваше на 0,08%. Буквално това е 0%. И нали дискобито също е 0%, ама по-голям е шанс да го имате, само че пак е малък шанс. Молта също е добре, нищо, че етерето не е лошо и етерето не е добро. За мен това е аз много търся за молта. Защото молта, не знам, на всеки 15 минути или не знам дали беше, буквално храни цялото си живот. Някои хора дори не си хранят животните. Като ги храните стават на повече години и така после може да стане в 5 мутейшена и така. Полезно е за мен. Аз буквално много търся, само че никой не иска да трейдва с мен, не знам защо. Аз давам някакви неща, само че не знам, може би лоши ли са ми нещата, не знам колко пак лошо. И така. Бих казал, че някои са лоши, дали? Ама не са толкова лоши, айде сега. И така, да. Така, козметик шопа, козметици за твоята градина. Там, нали, си шопа, купувате семена, сел шопа, продавате храна, плодове, зеленчуци и там нататък. И повтарям, всяка събота в 5 часа Джандел никога не променя часа, например, както сами, който е създал стила Брен, ако искате да играя и стила Брен, ми кажете, да ви обясня там и там и така. Добре, сега, всяка събота в 5 часа, аз ви препоръчвам, бъдете 1 час по-рано, в 4, всяка събота. Джандел никога не ги променя. Той пуска админ абюз. Какво означава това? Просто спами евенти, с които дават мутейшени на твоите плодове зеленчуци и така получавате мутейшени, продавате ги за по-скъпо, ставате по-богати, мога купувате повече семена и така. И всеки път добавя нещо. Не всеки път едно и също. Не всеки път едно и също. Кое да знаете? Всеки път ще има нещо ново в играта. Може би в Сичопа няма да има нещо ново, ама ще има нови семена, които не са от Сичопа и така. И така. Това е. И нямам глас, защото 33 минути буквално говоря за това. Майко. 30 минути обяснявам за Grow a Garden буквално. Надявам се стила Брендо да бъде и по-малко. Буквално даже не съм видео, ще стигна 35 минути. Тъй, че моля ви се, абонирайте за канала и лайкнете това видео, за да може да 25 абонати и следващата цел ще между ще бъде 50. 2 пъти повече. После ще бъде 100 и така. Да, моля ви се, абонирайте се за канала и това е това. Нямам глас заради това видео и това е така. Може би ще им сега. И между другото, чуйте, на Admin Abuse ще да може да има някой път да има оби. Обите са едно паркури, буквално където буквално трябва да скачате, нали? И Джандел има, не знам, сигурно, знам само 2. Единия е буквално паркур, където ще ви кажа, седно като игри седно да има. Да правите нещо, да не сте седно АФК в играта и да чакате просто да получите мутации. Например, седно оби, нали, е паркурите, като минете паркура ви дава награда. Сега не мога да ви покажа какво е паркур, защото аз тогава на лаптопа не седа, нали, на Admin Abuse. На телефона ви покажа награда. И буквално на последния Admin Abuse. Какво направи Джандел? Буквално тук седите с целия зар. Ако не се направят, правите между другото са безплатни. Така, оставате тук. И на другия край на мапа има един как беше името,
че му забравих името. Бухал. Има един бухал. Има няколко вида бухала. Буквално само много ме яд как... защото бухал евента май е бил много як. Само че аз не мога потвърда толкова много неща за него, защото аз не бях там. Аз дойдох май на следващия евент или на последващия. Май беше на следващия. И не мога толкова много да я обясня. Само че тук имаше един червен бухал. Има няколко вида бухали. И той значи, като ни гледа нас, вие продължавате напред. Ма като той не ни гледа. Като той ни гледа, трябва да спрем на едно място. Ако той ни види, той ни пуска от начало сами. Не трябва сами да отидем. Той ни пуска сами. И като стигнете тук, като стигнете, нали, в края получавате пак награда и това е. И като това е, хора. И да, може би ще направя още едно видео на Grow a Garden, може би на Steel Brainwood, може би на FIFA, вече може би на Minecraft, защото даже никога съм правил на Minecraft сега в канала ми. Тъй че да, мога да я направя. И така, ай чао!